Здравейте, Vidbox YouTube потребители, аз съм Влади от X-Predator Don't Shy 90, а това е Master League епизод 14, мисля. И така, този епизод ще играем също Norgeland, мисля, че така се казва този отбор. И така, Мартин Петров ще го вкана през сорта по време. Както и Марко Марин, може би, не обещавам със сигурност. И това ще е. Както знаете, Архим Стърлинг ми прие сумата, която му предложих. И така. Сега ще гадам също много желан, само момент да се включа коментара. Е, виждам какво пише, искам гол, победа и нищо друго. Така, само да се включа само коментатора, защото съм го изключил. Да чувам имената на футболистите, защото някой не ги знам. Така. Исан. Възможно сега. Ако клипа лагва, но се извинявам. И така. И шуми клипа или го съм изчел странно. Ако го съм изчел странно, направо ще сложа музика на този епизод. Така. Това е аут. В момента да, Челси Евертън. Резултата е 1-1. Евертън откриха втората минута. И Лампард изравни. Сега Хуан Мата въде топката. Кого центрира на Хуан Мата към Франк Лампард. Именно Лампард изравни за Челси. Стивън Пианар вкара още втората минута. Лампард вкара в края на първото. Така, Хуан Мата. И сам също него. Мата пробива. Мата подава към Торес. Торес. Азарт стреля и спасяване на вратаря. Невероятен истина на ден зад каква атака съм на Челси. И съставът на Челси в матча с Евертън. Давид Луис играе ето тук. Рамирес. Рамирес играе на фланга. Не съм гледал много добре. Само видях, че Давид Луис е на друга позиция, както и Рамирес. Сега корнер за Челси и Франко Лампард изпълнява. Азарт, т.е. Оскар. Бля, дега стопката, както и Фернандо Торес. Тери. Към Аспиликуета. Сега видим Аспиликуета към Меден Назарт. Много висока топка. Оскар. Торес. Спасяване на вратаря. Невероятен истина на Торес. И много натиск от началото на матча. Сега ще питам нещо ново. Така. Петър чак да изпълнява този корнер. Сега ще им какво ще стане. Чех центрира. Оскар! Азарт! Не може да върши атаката. Сега трябва бързо да пази топката. Няма страшно, че ще се върне. Така. Аз ще колкаме с Пиликуета. Много кофт топка. Тук не може да изпълнявам на умна центриран. Дето съм си намислил. Така. Тери! Азарт! Торес може би е в засада и пасът не стигна до него. Днес е 30, утре е нова година. Така. Азарт. Много от вас ме питат кога ще правя втори епизод на Евротрак. След нова година. Лампард. Много да го поведе топката. След това Оскар върши назад. Здрава защита има тея. Изгуби топката. Сега видим. Изчистен на Давид Луис. Лампард не може да игра с нея. Луис чисти в тъч. И сам. Още 5 минути и края на първата част. Оскар, сега какво атака на Челси? Пас към Торес, може би има засада. Не! Торес, 1-0! 1-0! Не си шопта излиза фаут, ще е за съпък да отят. 42-а минута, Фернандо Торес скрива резултата. Прекрасно изпълнение. Ето, виждате, само с три подавания. Аз две подавания, Фернандо Торес бе оставен сам срещу вратаря. Съмнение за засада, но така мисля, че нямаше. Не, нямаше никога засада. Пък да има, сарята е виновен, така че. Гол си е гол. Така. Исан.
Бекман. Нещо подобно. Но не знам хич футболистите имената. Енон. И за стара тук на Тот. Също какво е то. На Точи Нович. Стоно стоя хрват. От Хърватия. И така, това е краят на първата част. 1-0 за Челси гол на Торес. Така, обещах, че Мартин Петров ще го пусне и ето. Голям матч. И така, Марко Марин. Зад не е важен, така че Марин няма да влее този матч. Много съжалявам. Марин Чо, но следващия матч може би ще имаш късмет. Така. Начало на втората част. И така, че аз трябва да запази предината си или да отбрежи поне още един гол. Заре е спокоен. Така, Рамирес владее топката. Рамирес! Ниско подаване по тревата не се получи. Аз ще кол, Мартин Петров. Играе за първи път с топката, откакто влезе от резервната скамейка. Петров сега. Може да центрира и го прави. Доста високо, но спечели корнер. Че с това центриране е Петачех. Няма то... Петачех! Мартин Петров! Така. Може би казах Петачех там на фланга. Ама Мартин Петров, ако съм се объркал, се извинявам. Рамирес, просто напоследък много неща ми се струпаха по главата и... В смисъл много задължение и просто нямам много време да сним клипе и сега имам. Оскар! Хубав опит за задна лица. Той направи задна лица, но... Много неточно. Вижте какво хубаво центриране на Ашли Кол. И невероятен новичен удар на Оскар. Трябваше да се насочи по-добре. Да, много задължение. Напоследък и нямам много време да сним клипе. Извинявам се. И понякога се объркам в клиповете, смисъл. Да, и в този клип може би съм се объркал в някои думи. И просто, защото са много неща ми са в ума и просто няма много време да мисля за дори работи и така. Азарт въде е топката. Азарт към Торес. Торес действа сам. Сега ще стреля, спасяване на вратаря. Сега Марти Петров тупка ще воле и хубаво спасяване на Хансен. Хансен е бивши играч на Ливърпул. Вратар. Какъв хубав пас тук. Така. Атака на много желан. Рамирес. Аз ще копе сече паса. Азарт. Азарт към Фернандо Торес, това въдява топката, не, директно стреля. Много неточно. Кога пукат пиратки отвънка, пока ще не е на огрина. Резултата Евертън и Челси още 1-1, 63-та минута. Така, тук сме 77-а. Торес. Торес, комбинация от дриблинг, след това губи топката, след това Оскар. Имаше шанс да прави изстрел, не се получи. Оу, хубав фин тук. И сега видим, Бекман. Шпагат на Рамирес. Оскар иска топката. Обаче, Лампард подаде на Мартин Петров и сгаши. И сам. И сах, не, нещо там. Още 5 минути. Кави коментатор, да. Така, Мартин Петров. Азарт. Оскар. Уф. Много слаб изстрел. Това е краят на матча. И това е краят на групата фаза. За Челси. Мисля, че се класира за следващата фаза от Шампионската лига. И така, сега ще видим. Май ще има още един матч в Шампионска лига. Трябва да има, задължително. И така, голът е 1-0, спасяваните 5. Наложеното 0 за Петър Чех, това не му се наложи. На Петър Чех, изпълни един корнер. Така, играч на матча е Фернандо Торес. Топ мени.
И така, Галатасарай изгуби от Борусия Монже. Абе, този отбор. Така, група Е. Аз съм на първо място. Добре. Галатасарай ни е следващия матч Шампионска лига и след това ще видим осмина финалите. Осмина четвърт и какви там бяха? О, Есиен! О, да, супер него. И той идва. Обратно. Мале, колко пари ми взе. Ма не, кака си го искам пък. Есиен Макефи, така. Имаш вчера, не знам дали ще приеме. Ето вижте, Рахим Стърлинг, Гилфи Сигурсън и Майкъл Есиен, Мартин Петров и... Това са май. Същия матч срещу Манчестър Сити, след това срещу Порто. Срещу Юнайтед, Фулъм, Галатасарай, Норич, Слонси, Уест Бромич, Борусия, Блах, нещо подобно. И Нюкасъл. Това са матчовете за ноември. Не, всъщност за ноември срещу Слонси. Там вече е декември. И съпна ми ръката. Така, сега... Да, разнаем. Охо, чакайте още един трансфер. Ето и Мащерано дойде. Супер. 32. Да, добре. И колко му станах 89. Още трансфер ще има. Гледайте какво става. Рахим Стърлинг, Гилфи Сигурсън, Хавиер Мащерано и Майкъл Есиен. Така. Сега е на още един, може би. На кой? А да, вижте, ще забравя тотално. Така, пишете в коментарите кой футболист искате да привлека или да се пробвам да привлека. Само кажете и аз ще се пробвам. Стивен Джарард. Така. Ох, си имам си вратар. И я туре, халфата линия вече ми е оформена. Искам много стабилен. Янг. Не знам да ще приемам пък и колко пари иска. Не знам. Трябва ми още един нападател. Мисля, че знам кой ще дойде. Може би. Чакам листа в трети, ще видим. Не бе, това е младежкият тим, да знаете. Пиши Юрти. Към няма взем никой. Така. No players. О, мага няма. На листов. Трейджа за добре. Тогава. Видим да ще открие този... Не, друг ба. Ай, друг ба. Да ще го върнем. Бе. Той е Олдър. Няма този тим. Лейтън Бейнс. Балтели. Ето, Дембаба. Ще спробвам да привлека Дембаба, защото ми трябва хубав нападател. Така че той е перфектния. И така. Видим кой е на голмайстора на Висшата лига. Премьер лиг. Голка е Кинки. Така, Фернан Торес 12 гол. След това Оскар, Лампард, Даран Бен, Дербатов, Агуеро, Гикс, Адебайор, Фиомени. Фелан или аз му към Фиомени. Брайан Руис, Силва, Ван Пърси, Чарито, Кенуай Джонс, Паркър, Волкът, Сантика Сарош, Уилшър, Аршавин и това са. Аршавин има 2 гола на последно място. Така, Оскар, Оскар. Да, Оскар е на второ. Торес е на първо с 12 гола. Да видим в Шампионска лига, кое е. Торес, тук няма никакъв. Торес. Оу, мг. Айто тук. Оскар, Азарт. Това ли са? Челси. Торес, 3. О, мг. Така, и дадим в испанското. Къде обаче испанската, аз го подминахме. Така. Лига 1 серия. А ето премиер дивизион. Така, Голри Кинки, Лео Меси, Кристиано Роналдо, хоу. Доста. Назад, Вия също 3 гола само. Ще има... Не, Оренте. А, той играе в... Това, не знаех. И така. Аз бях говорил от експерадата до Ншава 9. Това беше Мастър Лига епизод 14, мисля. Да, точно така. И така, харесва Facebook страницата ни. И така, искам да пожелая на всички. Честита нова година. И... О, 2 на 1 за Челси, между другото. Сега ще кажа кой е голмайстор. Така, голмайстор е... Мата. Не, Лампард. Оф. А, не, Лампард. Лампард кара 2 гол, правил него. И така. Аз бях върнат експлуат на Шаде 10, казвам го за втори път, защото съм много известен. Така, и чао! Харесате Facebook страницата, ще има линк долу. Чао!